Пригответе се да откриете как да се освободите от излишните килограми и емоционалните товари, които може би сте носили в себе си през целия си живот. С книгата Програма за отслабване за свърхчувствителни хора ще отворите възможност за изграждането на нова здравословна връзка със своето тяло, тегло и храна. Защото тук ще откриете 8-месечен план с 4 стъпки, чрез които най-накрая да отслабнете, да започнете да управлявате емоциите си и да откриете своята прекрасна същност. А също ще преживеете едно емоционално пътешествие, изпълнено с много открития за вас самите, в 4 части, озаглавени. Да разберем същността на теглото, което носим, начало и 4 стъпки към овладяването на вашите пропускливи граници. От които ще разберете, че грешите, ако мислите, че шоколадът и бисквитите са виновни за теглото ви. Защото програма за отслабване за свръхчувствителни хора ще ви разкрие истинската причина за трупането на излишни килограми и как да ги свалите за винаги.